Горивата отново тръгнаха нагоре, а с това не спират и кражбите на бензин и дизел от тежкотоварни автомобили, спрели за почивка. Последното посегателство от преди дни в района на Монтана, където неизвестни са източили 700 литра дизелово гориво, докато шофьорът почивал на отбивка до главния път за Дунав мост 2. Билена Борисова включваме сега с повече подробности по случая. Здравей! Здравейте, ние се намираме на международния път Е79, който води за Дунав мост 2 и обратно. Тук наплива на тежкотоварни автомобили е огромен, а на това място, където се намираме ние на отбивката след село Горна Вереница, е така предпочитана за почивка от тежкотоварните автомобили. И на това място са се случили най-много кражби на гориво, докато почиват шофьорите. Към Захари Захариев, началник управление ГОСТа към районно управление Монтана. Какво казва статистиката? Колко са от началото на миналата година до сега кражбите от камиони и какво количество гориво го няма? През 2023 година са извършени общо 8 кражби на дизелово гориво от тежкотоварни автомобили. Две са в началото на годината, останалите 6 са в края на годината. През настоящата година, преди около седмица, бе извършена единствената за сега кражба. Какво гориво? Колко като количество е източено? Най-голямото количество, което е заявено, е около 1000 литра. Има случаи от 100 до 1000. Как действат крадците? Действат през тъмната част на денонощието, повечето случаи организирано с две или повече МПС-та, някои от случаите с различни ректабели, проучват маршрута, виждат къде има спрял тежкотоварен автомобил. Единия автомобил действа като отцепка, другите, използвайки техническо средство, взломяват капачка на резервуар и чрез специално пригодена помпа или маркуч източват горивото, като не се съобразяват колко от горивото е изтекло на земята. Има ли задържани към този момент? Задържани има. Установени са 4 групи в различно съучастие. Едно лице е задържано с мярка за неотклонение. Извършителите, поне установените до момента, са от региона на град Видин. А къде го пласират това гориво? Имате ли информация? Продават го със сигурност. Пласират го и сред земеделци, и помежду си. Така. Един съвет към шофьорите, към тези хора на тежкотоварните автомобили, които карат и спират? Да спират на обособените за целта места, т.е. тир паркингите. Има достатъчно такива в района на град Монтана и преди Монтана от към Враца. Да не спират на тъмни неосветени места, които могат да доведат до извършването на кражба на гориво. Добре, благодаря ви. Това е за сега от тук. Благодарим ти много, Биляна, за тази информация. Отиваме сега към една рекламна пауза, уважаеми зрители, и се захващаме с следващата ни тема. Очаквам моите гости тук в студиото за